Здравейте, сега ще се направим. Ще ви покажа как се прави презентация. Трябва да влезете в PowerPoint, през PowerPoint. И ето. Това мястото, на което ето и примерно пишете някакво заглавие. Libri. Не е задължително да е това. И тук пишете примерно нещо, с което да го аргументирате. Лесно се прави. И можете накрая да го видите. Ето, като натиснете тук. I can play basketball. Така. And I can play volleyball. Така. За анимацията пишете примерно така да е. Или така, или така, или така. Го правя така. Волейбол. Тук можете да го правите примерно ето така. И can play basketball. И така. Примерно това е първата страница. Да си сложиш нова страница. Слагаш примерно тази. Примерно слайд. Тук пишеш. Basketball is. И примерно пишете нещо за баскетбол. Не е задължително темата да е такава. Вие си избирате каква е темата. И тук примерно пишеш баскетбол и такъв и такъв. Като първо натискаш, тук има и стрелки. Примерно може да го очертаеш. Ето така. Чакайте да стрелка е грешната. И така я правите. Тук можете да направите примерно такава. Добре. И ето. Можете вие да си направите най-добре. И да видим.